нещо желаеш, как не го вярваш? Ако ти не го вярваш, би ли искал да живееш или да работиш? Помисли си, ако знаеш, че цял живот ще живееш така, дали наистина... Не бих искал, не. Не знам дали сте замислили, ако целият ви живот мине по този начин. Аз много мисля и съм изпадал в различни състояния. Мисля, ако винаги е така. Преди ми се е случвало, когато не съм виждал никаква посока, и да се депресирам направо, защото всичко ми изглежда еднообразно. Ставам, правя едни и същи неща, лягам си и това като го правя 3 години подред, идваме до тук направо. Вече ми е безинтересно. Аз така бях в неофитърски. Кое? Ами така, всеки ден едно и също ставам, правя едно и също ставам, правя. И по едно време, че го И защо се случва така? До което се случва същото и в работата. Има ли хора, които изпадате в дупка? Забравяш защо го правиш. Добре, нали имаш план, имаш цели. Табло на успеха има, дали предполагам, Да. да слагат, да се визуализират. Сега ето най-до иска БМВ-та, навсякъде ги виждаш колко са хубави, как вървят. Нямам и Кое е търпение. в досегашния? Според мен трябва да се направи под желание, а не на най-главното, което Добре, иска. обаче правим го и под желанието, поне сме го изпълнявали. Да. Под желание, разделяне, цели, раздробяване, написане. Виктор Фермани е писал. Направо роман може да дадем на него. Точно как ще станат. Марти Пого Марзино и той иначе има нещата като. Има ги раздробени. Има нещо, което пречи, защото вижте, има достатъчно много книги за планиране. Търпението. Но то как се получава? С воля и характер трябва да си. Ти, примерно, сега като направи няколко, примерно, опити за работа, за разговор с хора и когато не стават нещата, няма ли момент, в който започва да се обезверяваш, да ти пада тонус? Има, нали? Но ти имаш голяма цел. Защо въпреки всичко започва да ти пада тонус? Защото това е ключовия момент в изпълнението на плана. Защо на един човек започва да му пада тонус? Няма търпение. Колко дена сте издържали да следвате плана? Четири-пет. А задавали ли сте си въпроса, защо само толкова издържа? И то, щом не е само един човек, явно има нещо общо, нещо, което е валидно за всички. Помислете само. Ало, Пашко? Ало? Що не издържа? Ти ще дали. Кое мириша? Защото поставяме други неща на първо място. Но защо става така, че ти поставяш други неща? Давам ти пример. Ти от кога дойде? От септември миналото година. Виж, става една година. Напредъкът ти за колко време активна работа отговаря? Месец по-малко. Месец, да кажа. А ти си едно от малкото целоустремени момчета, които познавам. Даже и съм те хвалил много. Нали, Силви, на тебе съм ти казал. И наистина си така, целеустремен си. Повече мислиш от други, разсъждаваш добре. Защо и при теб се получава така? Не знам, накрая си измираем от всички неща, които имам тук. При нас училищата не го искам това. Ама виж... В един момент грохвам. Да. Замисля се за неща, които не искаш. Ето, това е ключа. Неща, които започват да ви правят живота супер тежък. Вие започвате всяко нещо, ежедневието ви да минава се едно
все едно сте наказани да изчакате момента, в който ще се случат нещата и тогава да започнете да живеете. Нали така се получава? Защото аз не виждам хора, които да вършат работата с радост. Вижте, вие избирате дали да живеете в бъдещето, в настоящето или в миналото. Типичен човек, който живее в миналото, са възрастните хора. Каквото и да говорите с тях, един възрастен човек може да говори, той само за миналото говори. Забелязвам, че има и много консултанти, които говорят колко добре са били преди да дойдат тук. Митове и легенди. Ако един човек е бил добре, той на по-лошо няма да се смъкне. Не, работа е била причина и всеки знае, че е била на умирачка. Това е извинение, което той си прави, да. Бил съм и аз в средата на работата ми съм бил по-добре преди, защото аз бях на 200 лева на месец, то по-зле от 200 лева, даже когато седен бях, майка ми даваше по 300. Ама за да стигна до 200 лева на месец има някаква причина. Защото има пазар, ние предлагаме най-добрия продукт и въпреки всичко аз не изкарвам достатъчно пари. Не ходя при достатъчно клиенти или като отида при клиенти, клиентите не са достатъчно добри. Все има някаква причина, която 1800 причини мога да намеря, защо в момента нещата не се случват. И си вземам по 200 лева. Аз съм си вземал 2 години в продължение по 200 лева. Цяла година, с толкова съм живял. 2 години. И да, преди съм бил по-добре, защото то 200 лева по-над. Но това показва, че съм идиот. Преди съм лъгал по някакъв начин системата, но когато лъжиш системата, рано или късно, в училище можеш да излъжиш системата да ти пишат високи оценки за определено време, но ако дълго време не учиш, рано или късно се изравнят нещата. Единият вариант е да живеем в миналото, който ние си го избираме. Колко велики сме били, какво да. Примерно някой имал някакви успехи, това го топли. Втория вариант, който е много опасен и който го практикувате всички, е да живеете в бъдещето. Ние сме си направили план. Имаме цел и искаме да изтикаме момента, времето да мине, за да стигнем до тази цел и едва тогава да се чувстваме щастливи. И времето в момента ние го виждаме като някакво време тягостно, което трябва да мине, за да дойде момента. Така го пишем план. Примерно, пиша план. Искам да съм 8 ниво. 2 години 8 ниво. 1 година 6 ниво. 6 месеца 4 ниво. До 2 месеца ще съм 3 ниво. До 1 месец 2. Обаче, понеже аз живея в 8 ниво, което е след 2 години, просто трябва да мина 2 години. А не съобразявам, че за да се случи този план, аз трябва да свърша работа. И какъв е единственият начин човек да свърши работа? Когато започне да живее в настоящето. Каква е целта на плана? Целта на плана е да долу-горе да си направим прогноза. Какво целим? И след това да се концентрираме единствено върху нещата, които трябва да вършим. Ако моята цел е да правя по-добре разговори, нещо, което не го забелязвам при никой консултант, което аз съм го правил преди. Аз се чудих защо е така. Исках да правя разговор, искам да съм най-добрия в разговора. Вземам си книга за езика на тялото и скрития смисъл на думите. Чета и аз правя среща, като единствената ми задача в тази среща е да видя човека езика на тялото. И само това наблюдавам. Езика на тялото. Тези неща, които съм ги... Докато не я научих перфектно книгата. И сега като седна с някой човек, аз бързо му схващам по езика на тялото, в контекста на ситуацията, какво мисли, знам в каква посока отива разговора. Така, аз съм вече една крачка напред. И ми е било кеф, когато отида на разговора и го хвана, вътрешно си казвам колко съм добър, нали, как го научих това нещо. Но се радвам, че го правя. После, хващаме НЛП-то. Какви думи да казвам? Как точно да ги кажа? В разговора. И почвам да мисля. Примерно, първо да се синхронизирам с човека. Да мога, когато човек говори с мен, и аз говоря с него, да му вляза в тон. А не да изглежда така, все едно говорим на различни езици.
После, как да го извадя от дадено състояние, как да пробвам нещо. И само върху това мисля. И ми доставя удоволствие. И аз с нетърпение чакам следващия ден, за да мога да направя 3-4-5 срещи, да вляза. Примерно, влизам някъде, изгонват ме, казвам, нали, това как ми харесва, да се науча да вляза и никъде не ме гонят. Направо да ги размазвам, като вляза вътре. И ми харесва да го правя и го правя всеки ден. А не е да чакам кога ще стана добър, а ми харесва действието. Това, къде също го видях, като играем футбол. Понеже казвам на хора, най-големия проблем, когато играем футбол, е, че хората не правят елементарни действия. Футбола, както и застраховането, бизнеса, са елементарни игри. Всичко е елементарно. Той е сведен до прости малки стъпки. Докато един човек мисли как да победи, той спира да гледа малките стъпки, които трябва да прави. В матча е важно да си покриеш човека и примерно разбрали сме се. Играе защитник. Този човек е мой. Щом е мой? Разучавам го. Как изтегля, какво прави? И тогава съм успешен. Но мен в матча ме интересува не дали ще спечелим или не дали ще блесна в матча да кажа аз карах 5 гола, а дали аз съм си свършил моята работа. И въпреки, че сме давали прости задания, изпълнявате ли? Същото е в работата. Задачите са много прости, които трябва да правим. Но това, което ние живеем в бъдещето. Единият живее как ще има БМВ, хубава къща, как е баровец. И когато дойдат момента да отиде при клиента, такъв баровец как да ходи при клиента? Не, така става, вътрешното усещане е такова. Иначе, ако някой ми каже, защо се срамувате да влезете при клиента, може ли да ми каже, защо се срамувате? Има ли някаква причина човек да се срамува да отиде да предложи услуга? Ето, давам ви пример. Едно момче от селото, в което живея, брат му паднал вчера от 15 метра, монтажник. И си счупил двата крака, единия глезен, двете ръце, 3 ребра, челюстта, напаско брат му. И черепа си счупил. И сега на мен ми искат 9-10 хиляди лева, които трябва да ги дам. Аз не виждам как ще ги... как си ги вземат тези пари после. За да мога да го закърпя този човек, защото иначе нищо няма да направят. Просто пластини трябва да му сложат, които при безплатното здравеопазване, той е здравно осигурен, той трябва да даде, те не са 15-100% ще са докато излезе от болница. И после възстановяване, рехабилитации, той е човек с 2 деца. Какво прави един такъв човек? Значи ние предлагаме супер качествен продукт и услуга. И услугата ни е добра. Кое ни пречи да отидем при хората и да говорим с тях очи в очи, да им кажем какво предлагаме? Същото и в Treasure. Аз обиколих всички фирми. Как си обиколил всички фирми? Ти има толкова много. Какво стоиш вътре и правиш? Нали, ако ти живееш в настоящето, аз искам моето послание да достигне до повече хора. Един мъж, който иска да прави секс, какво прави? Бясно ходи по дискотеки. Нали? И е готов. Ако искате, може да отидем да видим, защото съм сигурен, че тук никой не го е правил и никой не се е унижавал. Но отиваме на дискотека и виждаме как се унижават, стават, където казват като възбудени кокер шпаньоли, всичко са готови да направят само и само да им вържи. Значи тогава как няма самочувствие? Защото човек живее в настоящето, иска нещо и то нещо корисно да направи. А ние даваме нещо добро, обаче не може да отидем при клиента. Как? Примерно, най-честия въпрос е, как да отида при един човек, какво да му кажа? Какъв е отговорът на този въпрос? Отиваш и виждаш. Да. Той ти виждаш какво е случва, връща се и мислиш, и този ми каза така, какво друго да кажа? Пак отивам и пак. И подобрявам нещо, пак се връщам. Пак отивам, пак подобрявам, пак се връщам. Пак отивам, пак подобрявам, пак се връщам. И имаме готови модели, стъпваме на тях, почваме да прилагаме. И какво ще се случи един ден? Ще можем да водим разговор и да контактуваме с хората. Когато можем да водим разговори, да контактуваме с хората, какво ще се случи? Вече ще станем баровци. Ама тогава няма да се притесняваме и да имаме комплекси. Нали, що го казвам? Защото тук като имаш комплекси, ти си чувстваш зле, не някой друг.